YouTube, аз съм Сержо, днес ще играем Minecraft, ще продължаваме поредицата на Survival, вали сняг, това, дъжд. Днес тук сме с... Геймплей Русе. Да. Започнахме да снимаме точно като вали дъжд и като имам грамотица, мале, как грамотица имаше при малко. След малко ще направим къща, първо да оборудваме вътре къщата. След малко ще направим къща. Да, ще направим къща. Ема ние имаме къща. Да, ама ще направим по-хубава и по-готина. Тая къща просто беше за начало. Сега тук ще слагам леглата, така, оп. Не, това става малко, с едно повече, май да. Так, супер. Това става, не, чакай. И чакайте, хора. Ей! Направихме тия неща без да искаме грешни. Ама не трябваше да направиш така. Това легло за какво не се слага. Отгоре. Да. Така. Това го слагаме. Да фък! Виждам пещерата. Бабаш! Какво става там, бе? Омага! Закрещих ли са? Добре, чай, сега ще го оправя. Чакай, май са оттам. Така, сега ще го оправя. Спокойно. Ама какво се чупиш ти? Еми за какво си чупил това легло? Така, мале, как вале? За какво чупиш, бе? Ей! Какво ще имаме, камина ли? Какво? Какво ще имаме, камина ли? Къде? Не, от тук просто ще гледаме вънка, от тук, това не знам за колко слуши. Не за какво. Искам до вечера стрим. До вечера стрим, не знам, може и да снимаме. Не дей, този път не дей. Така. Ако удариш 17 абоната, ще има ли стрим? 17, ако удряме 18, тогава може. 18? Да. Ще навия едни приятели. Да се абонират за канала и да има стрим и да гледат хората. Yes. И ако някой ти донейтни... Какво? И ако някой ти донейтни... Чай, аз ще отида да разгледам спауна. Да се го направя. What? Трябва ни глостон. Спауна прилича на пуси. Пуси ли? Да. Знаеш какво е пуси? Много ясно. Имате ли скинове? Не. Да, не. Волко! Имам кнайф. Кнайф ли? Нож? Искам да го излъжа. Ще бъде страхотно. Спауна е много грозен човек. Не, стана грозно. Не, пак стана грозно. О, да, е така, за какво не го правят така?
Да, тук ако сложим глостон. Чакай. Да, точно тук ще сложим глостон. Добре. О, става това. Ден. Ай, ела, бързо, бързо. Чакай! Сетих се как може да го направим хубаво. После ще го направим, като е ден, ела бързо да направим това. Нота ни къща. Тоско вика, Какво? ако някой ми даде скинове в CSGO, ще му дам енчантнати работи. Кой бе? Скина, тос. Админа. Не мерси. Не разбрах какво ще да? Енчантнати работи. Ако да скинове фри на CSGO, така ли? Не, ако някой му даде скинове в CSGO, той ще му даде енчант работи в играта. Разбрах. Ела горе бе, да ти покажа един трик. После, сега имам работа, ела тука. 3, 2, 1, go! Къде си? В къщата. Мислиш ли да идваш? Къде? Тука, да направим къщата. О, по-съсетих. По-нататък може да направим апартамент. Под наем. Какво? Под наем. Не разбрах. Апартамент под наем. Не. 20 етажна, например. Тоста. От дърво, защото няма да направим от това друго. Ела да помагаш, че... О, колко яка картинка. Така, къде си? Ето ме... Искаш да направим третия етаж? Не знам. Аре бе, ще бъде яко. Чай малко. Чакай. Я кажи нещо. Нещо. Какво? Нещо. Добре, чай малко. Я говори отново. Говоря отново. О, в чай ти много малко се чуваш. Сега? Сега. Супер. Аре бе, човек, искам да вечера стрим. До вечера? Ами... Нали днеска цял ден на компа? Да, иначе. Чай сега... Да намаля малко звука на Minecraft, че ти не се чуваш чак толкова много. Така. Ти какво правиш сега? Нищо не правил. Няма ли да идваш да помагаш? Еки, правя да нещо. Ти ще го махна. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 16, 16... Добре, не трябва да има среда. Не трябва. Така, сега. Както. Това прилича малко на куче. Опа. Който е гледал клипа до тук, да напише в коментарите, да пише стрим. Малко е тъпо, но да пише така. Чакай, ще пиша на Кинг. Ама, какво ще пишеш? Няма да слуша. 2, 3, 4, 5. Да, 5. Оф. 2, 3, 4, 5. Бъра на вас хеюта или каквото е. Дали снимаме клип? За какво казваш?
Ела на първия етаж в къщата. Сега са телепортни при тебе, 100%, гаранция. Кой? Ми админа? Що? Не знам. Ще иска да се показва в клипа. Или просто може. Мале, чакай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, добре, точно. Ама ти няма ли да идваш да ми помагаш? Да помагаш. Какво правиш, бе? Еми, ела ще виж. Нали те гледам? Ама трябва да идваш, да чупиш този дърт след малко. Чик сега. Аз ще правя в третия етаж на къщата. Оф, ама ти не знаеш как ще бъде. Против. Да не знам как тако. Ти чупи просто тия дъртове, аз които съм ги сложил. Не, аз тям да си направя лопата. Има повече. Еми, да, направи си лопата и идвай. Направи едно за мене. По-точно направи 2 лопати и идвай. Какво? Тая къща май няма да има дори да. втори етаж. Така мисля. Бум! Как паднах. Колко хубаво. Опа. Направи направо 4 лопати. Хубаво. Чек сега, запълни ми се инвентара с прости. Той на мен е прав. Тей. Чакай сега. Те с камъни тук направо ми се плаче от тях. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така. Те сега тук слагам и рудите. Трябва ни един чест само за храна. 3, 5, 6, 7, 8, 9. Чули? Да, точно както ви казах, не трябва да има среда. Какво? Слушай. Трябва да направим и един чест за тако за храна. Какво правиш, човек? Чакай. Не още, не чупи тия дъртове. Вземай лопатата. Не ги чупи още. Добре, ела да вземеш лопатата. Ама за какво не го метна при мен? За какво не направи 2 за тебе, 2 за мен? Аз имам за мене. За какво не прави 2? Какво ще правиш? Добре, сега можеш да чупиш тия дъртове. Тея. Да. Обясни ми какво ще правиш. Къща. Къща. На място. За какво ни е къща? Ние имаме. Да. Не, тук не барай сега. Не! Опа! Спри. Така. Ама за какво ни е къща? Ние имаме къща. Да се вият повече неща. 3, 4, 5. Така. 1, 2, 3, 4, 5. Защо къщата е от такова дърво? Добре, какво? Защо къщата е от такова дърво? Еми, след малко ще видиш. Аз имам да копам третия етаж. Как? Къде? Не барай там. Ми? Ела. Ела да помагаш. Чеки. Добре. Опа. Опа. Трябваше с бели, ама не кай. Тей, каква помощ искаш от моя? Вземи всичките лак дърва, дето нормалните и идвай тук. Паднах. Всичките лак. Да, нормалните, нали ги Демек знаеш? 2 стака. Да. Страхотно.
Няма ни стигнат. Май. Бла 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 бла. Не, метни ги изведнъж всичките направо. Метни ги изведнъж. Не, лак, не бели. Лак! Да. Вари ги вземи ония с белите горе. Кайчкам. Какво? Вари ги вземи ония с белите. Вари, да, горе. Взели ги? Не. Всичките лак. Да, всичките. Човек, какво ще правиш, бе? Къща. За какво ти е тая къща? Еми, да се виждат повече неща тука. Ема файда! Какво? Като никой няма да я ползва, за какво я правиш? Еми, за честове. Ти всичкото тук ще е за честове. Не, О, хвърлих че имаме тук една малка кокошчета. Не бе! не бях аз. А не. Без той Айде. нямаше да ми трябва. Не! Що я уби? Без да искам. Да бе, без да искаш. Нямам много това, трябва да ги снимам. Мале, нямаме ли друг лак дърви? Ти имаш ли? Тогава ще трябва да отидем да съберем. О, мага. Какво правиш? Отмащавам се. Нали си сложил дърва? Нищо. Опа, тук не трябва да чупя. Тук не съм затворил. Не. Ай стига сте легал чак толкова ми. Защо я уби? Еми, защото нямаше да ни помогне. Сигурен си? Да. Абсолютно. Мгм. Кома закупа, Еми, къде слизаш там долу? За кома закупа? Еми, за какво слизаш долу? Защото искам да експлорвам. Еми, добре, експлорвай и после напиши хом. Ей така. Оле! Като експлорвах, паднах в мина. Сега пак трябва да се връщам нагоре. На тая мина ли пана, де правихме неща там. Да. Затвори го после това нещо отгоре. Или не, да си стои, това ще ни трябва. Какво правиш сега? Нищо? Добре, заставаш това. Отдолу според теб с лак ли да направим или... Човек за какво? Какво правиш? Чай. Качвай се. Тия дървета ще станат по-хубаво, май. Не е така, бе. Стига, де. Искам да разгледам сървъра.
Защо да ти приемам? Оф, не знам. О, фак! Сега няма да можеш Сега няма да мога какво. да сложиш. Аре бе! Стига, стига! Добре. Не са ли гага? Добре, махни резиденцията. То. Оправи това, дето направих догоре. Ей сега. Мале, докъде го? Как се вижда оттам? Охо, леле, господи. Чакай, ще опробвам да оцеля. Не, първо го маха и после няма как да се качиш там. Ще пробвам да оцеля. Или напиши сет хом там. Да напиша ли? Да. После ще го чупиш. Сет. Хом. Да направи ли бомба? Дай, ти си. 3, 2, 1. Уи! Ти умря. О, не! Нали нямаше лак дърва? Нямах. Имал си. Нямах. Не, имал си. Нямах. Взех ти ги. О, сега цялото ми експи замина. Телепортвай се бързо. За? За да дам и айтемите. Добре. Дай ми ги. Так, чакай. Така. Опа, не. Оле, аз съм имал още 2 стака ли бе? Их, майка му мръсна. Чакай сега, за да мога да го махна той, ще трябва пак да се кача. Не, напиши хом. Като напиша хоум, отивам в хоума. За какво? Не знам. Е, Аз написах след хоум. Добре, качвай се, за да махнеш това нещо. Пак. Опа. Бум. Сега тук сериозно има нещо. Готово. Това не трябваше. What the fuck? Какво? Брой се да ме видиш. Ама ти още нагоре ли правиш? Да. Не, махай го това. Теле Къде ми лопатата? Чай, напиши сет хом там този път. Напиши и така. Сет хоуме. Така и... И сега се телепортвай. Тъпа... Чакай малко. Сега чакай малко. Направи си лопати. What the fuck? Направи си лопати. Отгоре знаеш колко яка гледката? Мгм. Не я знаеш. Защото сега някаква къща ще направим. Чак до там. Нататък. Перяко изглежда. Ама къде ми е лопатата? Назад. Аха, назад. Направи си от айра. Не, късно. Направих си от... Те сега пишем home. И... Това се сети.
Омага! Какво? Height limit for building is 256 блока. Стигнах до космоса. Ай, вече го направи към долу. Хубаво. Ама ще ми свърши лопатата. Не, няма нищо, пак отново ще напишеш хом. Така. Сега ми трябва отгоре да го затварям с... Нямам торчове. Трябват ми торчове. Чакай малко. Ай, правиш ли го към долу? Чакай. Ама направи го бързо. Защото имаме още много време. Много работи. Ей, сега, слизам. Добре. Охо. Ти това докато го правиш. Слезна. Ти ли слезна така или? Какво? Виждам, че ни името. Да, и аз. Хало, опа! Не! Видях поне къде е падна. Написах home, чакай. Не, пак падна. Да вия какви айтеми. Просто телепортвай. Тъпа. Тъй, сега. All of my items. Хаха, error. И напиши home. Къде? И ми напиши просто отново home. Добре. За да се качиш горе. Опа. Опа. Мерси. За? Айтемите. Ти ли мяташ тия дъртове, бе? Да. Ще умреш. Опа! Стана един горе. Еми сега. Върни ми айтемите. Ама ти метна просто дърт. Мани го този покрив. Дъртовете? Не, чакай, Валко, е. Добре, сега можеш да го махаш. Да го махам. Да, тия дъртове отгоре. Разбра, нали? Супер. Така. Махни после този дърт, дето остана горе там. Махни го този дърт, дето остана там горе. Кой? Дето остана горе. Ей там. Чекай. Добре. Ето, това ще направя един път. Я чай! Айде да питам и админа дали ще мога да направите примерно Warp Shop.
Или нещо. Не, шоп не ни трябва. Не, да питаме от вина. Ама какво ще питаме? М. Някой иска да се телепортне. Виж сега. Пак ще го направи там. А, не, да се разходи вътре в резиденцията. Ай, разхожда се. Да вие какво сме направили. Опа, направихме се едно повече. Чакай. Аз ще взема. Вземи си... А, не си взема по-точно. Опа. Малко дърво. Ето и. И така. Тъй, сега почвам. Значи, Опа. човека е искал да види какво сме направили тук. Пак иска да се телепортне. Така. Опа, Оф, пак ли бе? Ко? Падам. Чакай. О. Така, чакай. Ама, квести. Така, сега. Не. Интересно. Да, и аз така ще направя. Колко имаш от тя? Още 3, 2, 1. Не достигнаха малко. Чакай. Няма нищо, аз сега ще го направя. Аз сега имам още доста от тях. Ама! Чакай малко сега. Чуш ли главната къща тук, нали? Кое? Ей, тъс тук, в пещерата ли ти? Да. Ам тъс тук за какво ще използваме? Там, за какво ще използваме? Аз не знам, нямам никаква идея. Еми дай да я разруша. Не дей. За какво ли е? Еми, ще ни трябва. А, не бе, от тук за какво правя повече. Тия огради не трябва да са по... Чакай, къде са изпечени? Какво, къде? Къде е храната? За... Какво прави се? Тук ще е по-хубаво. Оф, стана нощ. Май да спим. Не ми ще се спи.
Я чакай ще едно. Ама и така ще не трябва, майче. Какво? Чакай, не, ти няма да е добре. Така. И е така, виж. Чакай малко сега идва. Така е. Чакай ще. Така. И така. Не, искаме и така да го довършиш. В смисъл, виж. Ти ще е по-добре хил, ще може да влезем в мината. Виж е, Какво? виж е и така. Точно деци. Да. Тук трябва да сложиш толкова с още едно. Не, да, перфектно. Но то. Ще да го видя отстрани как изглежда. Сега. Ама ако ние бяхме да сложили тази къща, нямаше да е така. Не разбрах какво иска. Какво? Ами, тази къща тук не е в коя дете сложи. Не е да стои. За кой изобщо я сложи? Виж. Виж сега. Опа. Чакай, защо тук в къщата е? Какво? Оф, това за какво е така? Чакай, виж сега. Не, няма да стане. То трябва да вие слънце. Добре. Ела тук чупи това, тия неща, ако имаш това. Какво? Мата? Да. Не, нямам. Напред и направо. Чакай. Нам прадва. Да. Какво ти е прадва? Да оправим тук. Къде е цялото дърво, what the fuck? Вече не трябва прадва. Опа. Найс. И тук трябва да сложим един ендер чест и сме готови. Как се прави ендер чест? Не помня. Те с работи тук трябва да си ги запазим, защото ако не бяха те с работи тук нямаше да има тази къща. А тъс минутка? Чакай! Не знам. Не трябваше така. Не, виж. Опа, така ли? Добре, тогава тук ще го направим цяло. С такова дърво. Това е супер хубаво нещо. Така. Виж как става? Чакай малко. Върне се. Виж. За какво е така? О, да, е това отвънка. Да, не са вие така. Виж мината, първата мина. Първата, добре, чакай малко. Сложих. Чакай. Да, супер. Сложи и тук врати. Сега. Тем да направя. Добре. Ама на мене ми трябва и храна. Така. Се ти сграмотевици, бе, човек. Не знам, брат. Чеки. Чакай, чупя вратата, да знаеш. Да, що ще щупи? сега ще видиш. Да. Те са. Чай, аз ще ги сложа.
Бати акт. Трябва да ти подаря едно нещо. Опа! О, мерси. Виж какъв съм ухажор. Така. Това са тиорите ми. Бати акт. На мене ми трябват. И на мене, ела ти ще ти дам. Ура! Бум! Бум! Вземи евент! Мини там! Чекай, какво? Ще направя евент. Минай там. Фак. Стой там! Чекай, Къде бягаш? отивам долу. Готова сте. И да, хора, всичко това беше от нас. За този клип, ако сте да се клипа, може да се абонирате, може да ресете клипа. Аре, И прави евента! довиждане. Това е евента.